Готова ли си? Не включвам късте. Натисни съединителя долу. Ти вече си освободила от предавка, нали? Да. Нека да е на неутрална. Палим винаги на неутрална. Да. И гасим на неутрална. Айде сега, стартирай с копчето. Добре, стартирахме двигателя, нали така? Да. Сега, пусни си светлините. Готово. Огледала ще гласим. Виждам. Няма. Добре са, така ли? Да, добре са. Добре. Ако са ти добре огледалата, няма какво да гласиш, тръгваме. Ще направим обратен завой и отиваме към светофарите. Сега трябва ли да е на някоя предавка или? Ако сме на неутрална Да. и пуснем съединителя, какво ще стане? Ще тръгнем колата назад. Пусни го да. Не знам какво ще стане. Добре, дай да пробваме, пусни. Нищо. Я да е газ. С десния крак. Нищо не става. Добре. За какво ползвахме неутрална? Я да видим. Помниш ли? Ами... Не е точно. Неутрална вода Когато предавката... е при светофар. Чакай да ти кажа. Да, при светофари това е. Това съм го Неутрална е предавката, която използваме за престой. За престой. Да. Това е единствената предавка, която можеш да ползваш за престой. Не Други и за спиране. за престой. Добре. Когато оставяш автомобила за престой. Престоя може да бъде кратък, кратковременен или за по-дълго време. Да. Когато оставяме за престой за по-дълго време, я оставяме заедно с ръчната спирачка. Да, за това А когато я оставяме за по-кратко време, държим само крачната спирачка с десния крак. Да. Така. Сега, щом това е предавка за престой, значи сега на нас не трябва предавка, която не е за престой. Първо. Добре. Така. Добре. Включи си сега сигнала, защото ще правим обратен завой, нали? Така, отиваме към светофарите. Поглеждаш в огледалото. Няма нищо. Зад нас. Добре. Изчакай това момче да не е той. Може да се сложиш крака на гъста вече. Няма гориво. Добре. И търси полусъединителя. Нали помниш къде е? Не е около сантиметър от пола. Да. Айде вратни сега. Когато спираме, първо съединителя. Да. И тогава спирачката по-малко. Спирачката. Така. Добре. И пускаме предавката за престой, нали така? Да. Сме на червен сигнал на светофара. Я ми кажи, сега на къде ще продължаваме? Задължително. Знака ни показва на Задължително надясно. Добре, дай сигнал. А тук има един стоп над светофара, виждаш ли го? Да. Кога ще го гледаме него? Когато светофара не работи. Когато не работи светофара, добре. Това е резервен вариант, нали така? Сега ще си гледаме само светофара, може да гледаш там вътрешния светофар. Да, защото този тук вече малко като навлезеш напред не се вижда добре, но затова пък има вътрешен. Така, добре. И ти обяснявам, когато завиваме надясно, трябва да пропускаме пешеходците. Точно така, от дясната пешеходна пътека. Да. Сега това тук в дясна спирка излезе в лентата до нея, защото не съм тук от тази лента. Така. Добре. Айде давай. Двигателя чуваш ли? Да. Какво означаваше това? Айде да дай съединител, втора предавка. Трябва да съединителя къде е?
скоростния лост казахме можем да го ползваме само ако сме натиснали съединителя преди това, нали така? Да. Не трябва да сменяме предавките, да пробваме, то няма да стане, да пробваме да ги сменяме без съединителя. И изкарай до 100 линията, не? Още напред. Така. Гледай си сега този допълнителния сигнал тук, където... Надясно. Да, където са сложили една секция допълнително. Яви светна ли в зелено? Да. Пешеходците са спрени, когато е секционен светофара, така че може да ускоряваш. Давай газ. Има ли място пред нас? Има. Има. Така да караме. Ще обиколим града на първа, бе. Не, на... Айде сега включи втора. Без газ между предавките. Така. Дай газ сега. Давай, натискай да ускори това. Добре, има ли място да развием повече от 30 км? Има. Айде да минем на следващата предавка. Без газ между предавките. Сега виж как двигателя стана по-спокоен вече, не се чува това бръмчение. Трябва да потърсиш големите предавки, когато има място пред нас, нали? Ти обяснявах първия път. Ти спри мигачето, няма ходи никъде. Тук в тая лента, нали ти обяснявах първия път? Да. Колкото повече ще въртим волана, толкова по-бавно си трябва да се движим. Когато не въртим волана, спокойно можеш да се движиш малко по-бързо. Да. Обаче, щом се движим по-бързо, трябва да качваме предавките, да ги сменяме във възходящ ред. Тук имаш едно ограничение. 30. Пусна си гъста, да. Оставя така без гориво. Да се намали сама. Я виж, паднахме ли на 30 км? Да. Добре. Ще го спазим. След пешеходната ограничението ти отпада и пак трябва да повишиш скоростта. Светофарите завий наляво. От коя лента ще завием наляво? Отляво. Нали така? Гледаш ли в огледалото преди да се? Да. Добре. Погледни. Под светофарите може да видиш знаците с задължителните посоки. Виждаш ли сега? Не се види отпред в камерата. Виждаш ли знаците с задължителните посоки? Да, наляво, напред и надясно. По тях можеш да разбираш коя лента за къде е. Нали? Обикновено лявата е за наляво, в нашата посока лявата лента е за наляво. Средната за направо, дясната за надясно. Нали? Това е базовото. Да. Но пак по знаците ще се ориентираш. Я ми кажи, тук ще пропускаме ли насрещни движения? Предния път го коментирахме. ние сме на... Добре, няма да пропускаме, защото светофара е секционен. Да. Десен мигач. Гледай в огледалото, се прибираме обратно. И спри мигач.
се усещам. Трябва да свикнеш да ги чуваш. Аз мога да ти казвам и до 31-я час, но трябва да свикнеш. Да. Ето, както чуваш двигателя, вече човек почва да кара. Когато не го слушаш, няма как да караш. Колата трябва да свикнеш да я слушаш. Сега чуваш ли този шум? Да. И какво означаваше това? Трябва малко. Не трябва. Да смени предавките. Така. Минеш на по-голямата предавка. Да. Виж, спря ли да бучи сега Да. двигателя? Сега е зелено. Може да преминаваме, но има и готовност, че зеленото може да стане жълто. Да, жълто. Жълто. А след жълтото идва червено. Добре, я да припомним. Жълтия сигнал какво означаваше? Знаеш ли? Помниш ли? Внимание, Спри. А червения? Забранено за преминаване. Преминаването забранено. Да. Точно така. Зеленият сигнал е много коварен сигнал. Той по-дълъг го казваш, зелено е, сега ще дам малко газ, ще мина, обаче ето виж, цак, след на жълто, веднага червено. И забелязах и на пешеходното, че стана червено. Да, ако гледаш там отстрани пешеходното светофар, че се ориентираш по-рано. Предполагам, че напред ще тръгнем. Да, когато нямаш посока, си направо. И после на другия светофар пак сме направо. Виждаш ли къде е лентата за направо? Да. Там отсреща има 4 ленти, виждаш ли? Да, две наляво, една напред и една напред и надясно. Добре. И ние трябва да застанем сега в коя за направо, виждаш ли? На там третото. зад. Точно до нас бялото. Добре. Виж как се подлага този автомобил да тръгне. То я ще да Той е се супер, обаче той е направо тръгна другия до То нас. се тръгна, да. Много е такова това кръстовище заради. Това червения светофар е много близо до нас и човек се заблуждава, че това е нашия и вече... Заблудих се и аз тръгнах към нашия е там на ръба, където е тротуара. Отдясно, виждаш ли? Да. До Сега знака. смени. Вела алея, където. Вела алея. Сега продължавай в нашата лента, няма да ходим в другата. Ето така, дай малко газ. Дай газ. Айде, не слушаш ли двигателя? Това е четвърта. И не давай газ, когато сменяш предавките. Да. Включи правилната предавка сега. Това е четвърта. Пусни гъста. Слушаш ли двигателя? Да. Не ти казва това. Да сме на предавката. Ще забравиш, че не го чуваш. Трябва да го слушаме, нали? Какво се вика, сигурно той ще спре да шуми. Ще спре, ще свърши горивото и ще спре. Накрая да. Днеска това не е целта, да свикнеш да ги сменеш самостоятелно. Предния път ти казвахме да си едната, втора, трета. Ама днеска слушаш, да ти казвам, трябва да си самостоятелно. Сега можеш да гледаш и това е пешеходния тук. Виждаш ли отляво? Да. А може и отдясно, то отдясно обаче по-трудно ще го видиш, а то е по-лесно. Може да гледаш тя, когато цветне червено, да се приготви с първа предавка. Значи спира пешеходците, щом спира пешеходците, пуска нас. Да. А пък онзи може да го следиш, кога да се приготвиш за спиране.
сега дали е свободна дясната да се прехвърлим в нея? Да. Добре. От диагонално. Така. Плавно влизаме в лентата и спираме мигача да не заблудим някой тук, защото има пресечка от дясно, нали? Тук ако има кола, ще си помисли, че завиваш там. Я сега да завием надясно на светофара. Пак погледни огледалото, да си сигурна, че няма някой да е тръгнал да те изпреварва. Сигнала си го остави да работи. И тук ще завиваме. Сега, ако е заета дясната, мога да излезеш в средната, няма проблем. Смяната на предавките става като засилиш автомобила. Пускаш гъста, натискаш съединителя додолу, да опре в пода. Включваш предавката и го отпускаш, а не до половината. Така. Оп! Ето това е. Това ти е смяната на предавка. Сега пусни съединителя и вече внимателно сгъщаш, защото трета предавка е малко по-бърза предавка. И ако й даваш много газ, ще ускорява много. Няма да се притесняваш, че колата ръмжи, значи ние като подаваме газ, търсим това нещо. Като дадем газ на колата, ние дигаме оборотите и тя почва да ръмжи. Това, че е почнала да ръмжи, не означава, че се разваля. Просто трябва да знаеш, че тогава вече е дошло времето за смяна на предавки. Една постоянна скорост. Това потегляне ще го направя аз, да видиш как трябва да стане смяната от първа към втора към трета. Само дръпни краката. Дори спираш? Всичко. Добре. Така, сега ще го демонстрирам. Не можеш да си го представиш, защото така въобще не можеш да си представиш какво точно трябва да правиш. Сега се държа на спирачката, чакам разрешаващ сигнал, гледам там отсреща вътрешния светофар, защото той ми е по-удобен, нали? Да. Тук този е много... Той е за задните автомобили, идваме много на неудобно място. Обаче е на много подходящо място. И сега следя него. Пусна ми волана всичко. Така, ето и се включвам първо, давам гориво и задържам съединителя леко. Така, и отпускам плавно. Чуваш ли звука на двигателя? Да. Пускам гъста, съединителя додолу. Виж колко време имам да включа втора, виждаш ли? Да. Включвам втора, отпускам съединителя и давам газ. Виж сега, давам газ, колата почва да ускорява, нали така? Да. След като ускори, отново пускам гъста, натискам съединителя пак додолу, включвам предавка. Пускам. Виждаш ли колко време давам от предавка до предавка да я сменям? Не бързам и да дръпна вече, нали? Да. Това ни волана сега. Сложи се кръка на гъста и поемайте управление. Така се сменят предавки. Това, че се движиш бързо, не означава, че трябва да смениш предавката бързо. Това, че се движиш бързо, ти дава време да смениш предавката бавно. Добре. Ако се движиш бавно, няма да имаш това време. Защото ще паднат скоростта, ще падне оборот. Обаче ние се движим бързо
И това време го имаме и спокойно може по-бавничко да се направи смяната, за да не се получават, нали, тези грешки, да, грешки, резки пускания и така нататък. Не си определя скоростта по другите коли. Много от тях нарушават правилата, да, много от тях нарушават правилата и ти караш сега, примерно както карал на червения пред нас. Значи трябва да сме с 90 км в час, нали така? Сега тук дръж с дясната лента, слизаме надолу под моста и там ще завием надясно. Я ми кажи какво кръстовище приближаваме? Кръстовище без Без предимство, да, но какъв тип кръстовище? Това кръглия знак какво означава? Кръгово. Кръгово. Кръстовище с кръгово движение, на което сме без предимство, нали така? Да. И трябва да намалим хубаво скоростта, съединителя додолу се натиска, с спирачката си намали. Добре. Айде върни сега една първа предавка. Може като погледнем за коли да тръгваме. Няма, нали? Следвай тогава за вода. Още пребрана в дясно трябва да си. Така. Как казахме, че сме предавките? Така. Без газ между предавките. Продължаваш десния мигач, но още не сме завели надясно. Пусни целия съединител, мигача нагоре е десния. Така, дръж дясната лента. Айде засилвай. Засилвай, вече излязохме. Така, чуваш ли двигателя? Да. Без газ между предавките. Предполагам, че надясно. Не дай мигач, пусни гъста, не бе ускоряй толкова. Само следваме знаците. Минаваме от дясната страна на знака. Защото ако минем от лявата, отиваме в насреща. Само следваме знаците. Виждаш ли си знака си? Да. 30 км. Заради кръговото, точно така. Продължаваме направо. Кръговото ще продължим направо. Но преди да навлезем, задължително трябва да се огледаме. Може и да не спираш, ако имаш видимост. Я му кажи, вътре в кръга има ли автомобили? Не. Не, значи можем да влезем. Нали така? Да. И от тук вече с предимство сме ние, защото вече сме в кръга. Имаме знак за предимство, преминаваме преди те, които ще навлизат. Вече е толкова дясно, че се удариш бордюра. Гледай погледа, трябва да го дигнеш напред и гледаш 2-3 коли напред, а не гледаш пред капака и направим така на зигзаг само. Не давай толкова газ, няма нужда. Има време. Ще даваш газ. Като свикнеш да караш, ще даваш газ. Сега карай по-бавно. Пусни съединителя. Пусни съединителя. Пешеходците ги пропускаме само на пешеходна пътека. Когато са на безопасно място. Преминаваме с готовност за спиране. Точно така. Защо го правим това, знаеш ли? Ами за да не ги пуснем. Не, за да не ги блъсне някой друг. Защото ти ще спреш, те си помислят, че могат да минават и някой друг ще им... Някой друг може да ги блъсне. Защото те другите коли може да не ги видят. Да. Затова ги пропускаме само на определените за това места или ако има пряка опасност за тях. През останалото време, щом са на безопасно място, преминаваме с готовност за спиране. Точно така. Яви сега, коя лента е заета? Нашата лента как се струва тук? Заета. И какво ще направим като е заета?
Така, разделям свободно другата в огледалото и като се извършим маневрата, какво ще направим? Ще изключим. Ще се преберем обратно в дясната. О, да. С дясното огледало и десен мигач. Десен мигач ще има. И спри мигача. Като извършиш маневрата, спираш мигача. Значи преди да я започнеш го подаваш, по време на маневрата трябва да работи и след края на маневрата го спираме. Ще завием надясно. Нагоре мигача. Така, виж в огледалото първо. Минава и така в лента. Това трябва да ти стане навик. Да. Тръгваш ли на някъде, първо да виждаш огледалото. Така, почвай да намаляш сега от тук. С педалите са намалени, с съединител, с парачка. Направи си предавката, за да има с какво да продължим после. Огледай вътре в кръга. Идва ли някой към нас? Не. Добре. Търси най-краткия път, това е дясната лента. Сега от тук вече се прехвърлим в другата, защото има паркирали автомобили. Дай ми гача, гледай в огледалото да не може. Така. Айде напускай тази лента. Съединител, втора. Пусни съединителя, спри мигача, извършили сме маневрата, казахме. Сега ще завием наляво на светофарите, няма да се прибираме в дясната лента. Дай ляв мигач да покажеш на задния автомобил, на предните, на къде смяташ да продължаваш. И преди да завием наляво, трябва да пропускаме насрещното движение. Точно така. Без да даваш каса, само спираш. Давай да, навлизай към средата. Навлез още към средата. Я ми кажи, има ли насрещно движение? Не. Не. Щом няма, можем да излезем, нали? Светофара ни разрешава. Няма пешеход. Тук. Така, дай сега десен мигач. Десния нагоре. Виж в огледалото. Се прибери обратно в дясната лента, защото лявата е бърза лента. Айде газ. Айде второ. Без газ между предавките, дръпни крака оттам. Пусни съединителя, не ти трябва. Ами дай дай много газ, че има едно момиче тук. Дай дай много газ. Така, айде дай си. Трябва много да внимаваш, когато имам паркирали автомобили от дясната страна. Не закриват видимостта. Ето тук сега това момиче си отвори багажника, нещо ще тръгне назад и право на платното. Трябва да можеш да реагираш. Ако си дава гъста додолу, как да реагираш? Надясно отиваме на светофари. Коя предавка потегливаш? Без да бързаш. Сега сми гъста, полусъединител. Така. Не пускай съединител, че не ти трябва. Тя потеглива колата. Караше като автоматик.
Няма други предавки. Първа е край. Караме и Не, аз се запомнила най-така. наляво. Наляво. На светофарите наляво. Долу мигача. Хубаво го натисна. Ако е зелено, влизаме към средата. Ако няма насрещно, ще излезем. Излизаме в лявата лента и след това се прибираме обратно. Дай сега един десен мигач. Огледалото се погледне. Без газ между предавките. При смяната на газта, на предавката първо пускаш газта и тогава вече извършваш смяна. Как ще се огледаме? Намаляй, тук трябва колата да върви така. Виждаш ли си знака тук? Какъв е знака? Кръгово. Другия? С предимство ли сме? Не. Ами, щом не сме с предимство, нали трябва да се огледаме? Да. Откъде идват колите тук? Ще ми кажеш? Отляво. Отляво. Яви се, има ли Няма. коли отляво? Чак сега можеш вече да влезеш. Вече сме Всеки предимство. път, вече с предимство, всеки път, преди да влезем в кръговото, трябва да намалиш и да се огледаш. Без предимство се. Да гледаш напред и да не погледнеш отляво, означава, че може да направиш ПТП. Не. Нали? Не се стига до там. Няма да се стигне, ако погледнеш. Ако не гледаш, как да стане? А за да се огледаш, трябва да намалиш. Да. Това навик трябва да го добиеш. Видиш ли, ти си без предимство да намаля скоростта. На светофарите надясно ще продължава. Кои са ни знаците, които показват, че сме без предимство? Знаеш ли? Триъгълник. Да. И другия? Сега мога да си. Знак стоп, чува ли? Да. Да. Това са двата знака, които показват, че ти в това кръстовище предимство нямаш. Да. Когато има знак стоп, трябва да спреш напълно. Когато имаш пропусни, не си длъжен да спираш напълно, но задължително трябва да намалиш и да се огледаш. Да. Не мога да излезем на пътя така. Километража. Имаме ли за втора предавка? Не. За първа съм си. Хайде да я направим за втора. Без газ между предавките. Ето ще го заобиколим, трябва да дадеш мигач. Давай, карай. Си имаш място пред тебе. Тая ти беше първата правилна смяна. Усетих се самата аз. Се усети.
Можете да ни последвате във Facebook и Instagram. Там редовно качваме публикации и съвети за начинаещи шофьори. Също така, там можете да видите как става записването, кога са новите групи, както и актуалните цени за курса. Очакваме ви!